Абе, на теб не ти ли писна да те прибирам от кръчмата, пак изяда парите? Ама, кой е пиян, ма? Кой е отишъл в кръчмата? Пак нещо си се повъркала, ма. Ти не си ли пиян? Не, ма, как ще съм пиян, ма? Само малко света се върти. Абе, гледай малко на какво си се прилича, като би тебе антена си станал. Ако не бях аз кучета, щях да те разкъсват. А ти така говориш, сякаш ти ма спаси, ма. От сега нататък няма принцеси, няма принцове. Аз съм царя тука. Аз каквото казвам, това ще става. Аха, Боколо цар. И аз карах да видя парите. Йоп, парама, откъде да ти скарвам? Твоите роднини пак ме изядоха. Все моите роднини са виновни, че ти ядат парите. Ти много си свестен. Как няма да съм свестен, ма? Нали станах вече вярваш? И плюс той, вината не е в мене. В кого? Много добре знаеш. Виж го, молят се, покемона. Все нещо изкарва. Сега ще то правя аз. Виж го, молят се, дяволчето фют и чорап си слагал на ухото.